Здравейте хора на YouTube, аз съм Дайван Беги и ние сме пак сме в ФСГ. И искам да покажа новия апдейт на сървъра. Аз съм супер. Така, мисля, че има флай. Още сега влизам за първи път, да, имам флай. Ето това е новия спаун. Там има портал за Skybox. Тук е за минигеймса, има много минигеймсове. Тук е за PvP, значи ето като пускава с часовник и книга, като натисни книгата, тук има отиване към Survival, към PvP и към минигеймс, към Skybox. Първото е Survival. Ето тук е Survival, аз съм оцелял, имам няколко айтема. Така, другото е към PvP-то. Там нямам нищо, пускава наново. Така, мисля, че тук е книжката. Така, това е към минигеймса, има много минигеймсове. Така, това е... не знам кой. Това е... Survival съдо. Това е ялки. Има и Давалс. Това е Давалс, да. Това е Скуларс. Skylars, да. И тук е Skybox-а. И тук и тръгвате и се оцелявате. Това беше от мене. Дайте лайк на клипа, абонирайте се и